Здравейте! Днес ще ви покажа как се премахва спикъра на Apple AirTag. Това устройство се използва за прикрепяне към предмети, които не искате да губите. Първото нещо, което трябва да направите, е да тествате звука чрез вашия телефон. Отворете AirTag-а, като премахнете капака на батерията и след това и самата батерия. С помощта на този инструмент отделяме двете части на корпуса. Важно е да бъдете много внимателни по време на тази стъпка, за да не избегнете счупване или отлепяне на някои части. След като премахнете батерията, е време да премахнем спикъра, който е вързан с задната част на устройството. Бъдете внимателни докато го премахвате, за да не нараните останалите части на AirTag-а. На видеото можете да видите и под какъв ъгъл да държите помощния инструмент. С няколко въртеливи движения успяхме да премахнем спикъра от AirTag-а. Следва да го сглобим отново, като при монтирането може да използвате лепило, ако се наложи. Връщаме батерията, притискаме двете части на AirTag-а много добре и вече имаме AirTag без спикър. Тествайте го отново след демонтирането на спикъра, за да се уверите, че работи правилно. Сега връщаме се отново към телефона, за да тестваме работи ли спикъра, който сме махнали. Разбира се, не би трябвало да чуем нищо от него. Това беше от днешното видео. Използвайте кода DICETUBE за 10% отстъпка на повечето аксесуари. Абонирайте се за канала ни и ни намерете във всички социални мрежи. Чао и до следващото видео!